Ne čovek. Здравейте! Скачи от някъде му след там. Всичко е под контрол. Тук сме в Гълъбово, нали? В Гълъбово сме тук, нали? По този път сме към Гълъбово, нали? Тук все е право надолу. Супер. Супер. Яка машина се взима. Но вече проблем е молодец за тя. Много пара издава, бе, човек. Кеф. Кеф цена нема. Кеф цена нема. Хората викат и мал дал. Приятна работа. Хайде.